Как ще ги изхвърляш? Ей, де ще ги загубим. Какви са тия фалшиви пари? Спечели от еврофутбола. Колко пари спечели? 2000 лева. Я ги брой си. 10. Я ги брой. Покажи фиша само, че. Фиша е вкъщи. Чакай, че има още поне 100 банкноти да събирам. Няма. Я други има. Спри. Това е жепейската заплата, а? Да. Приброй ги да изкефи се на аванса ли, заплата ли, което е? О, 15! Пуста? Това значи, че трябва да намеря още поне 3. Още 3 ли трябва да намериш? Наистина? Ето. Ето. И още едно стана. Ето. Събрах се аванса. Ще ме убия, бе, като остана без аванс. Добре. Yes. End.